Здравейте, неделя, време за избори. Там, където ще има балотажи, ще си се провеждат местни избори. Лудогорец срещу Крумовград, втора поредна неделя в деня на изборите. Лудогорец игра с първо с Хебър и спечели, сега и срещу Крумовград. Убеден съм, че домакините и шампиони няма как да изпуснат трите точки тук, въпреки че Крумовград с нов треньор в лицето на Станислав Генчев. И както говорих в последните си прогнози, Генчев имаше два пътя. Един е да вдигне Крумовград и да започне с хубав старт за купата, но той направи направо греда, фаул старт, отпадайки от Спартак Варна от втора дивизия. Така че тежки дни още в началото за Станислав Генчев, не съм и убеден какви са му способностите, честно казано, но това е друга тема. Второто по време в Разград има над 1,5 гола, прогнозирам аз. Дано само не се обърнат по времената и домакините да вкарат повечкото си голове в началото на матча. Но аз си мисля, че така е по-добре. Втората част над 1,5. Фиорентина посреща Ювентус в един интересен двубой. Интересен, защото Фиорентина може да даде отпор на старата госпожа, макар че загуби последните си два мача. Мисля, че точно така загуби от дома от Емполи, след това и от Лацио, което беше малко по-приемливо. Старата госпожа си преследва Интер и според мен именно между Интер и Ювентус тази година ще се реши шампионската титла. Според мен Милан, въпреки че е временно трети, въобще не е на нивото на двата отбора. Тук ще заложа на гол-гол, защото съвсем не съм убеден в двойката, може и да се получи, но голове за около 1,75 е добро решение. Рома срещу Лече ще бъда изключително кратък в тази прогноза. Едно, защото коефициента е около 1,60, 1,62 и 3, няма какво да добавим повече. През седмицата Лече отпадна от турнира за купата на Италия от лидера в серия Б Парма. Според мен нямат аргументи на Олимпико, Рома, колкото и да е непостоянен, колеблив, има мачове, които просто трябва да ги вземе и ще го вземе. В Германия в неделя има хубави мачове. Волсбург срещу Вердер е един от тях. И както ви казах през седмицата, Волсбург ще се хвърли, за да се реваншира за част от негативните резултати напоследък. Направи го по най-добрия начин, като отстрани RB Лайпциг за купата. Това не е никак малко. Прогнозата ми не излезе правилно на преседницата за купата. Играх над 1,5 гола през второто по време, но ви дадох насока, че Волсбург ще се хвърли, ще иска и ще се представи добре най-малкото срещу Лайпциг. Според мен домакините тук ще се опитат да продължат тази линия и срещу Вердер за първенство. Харесах си коефициента за 1 хикси над 2,5 гола. Той доближава 1,90. Смятам, че Волсбург няма да загуби. Само се моля головете да излязат. Ако те излязат, мисля си, че 1 хикс не е в кърпа вързан. Хайденхайм приема Штутгарт. Какво се случва преди този двубой? Штутгарт хванахме миналия кръг издънката срещу Хофенхайм. Дали беше издънка или не, не знам, защото пак ви припомням, че пак Хофе записа 5 поредни победи като гост. Но Штутгарт, вървейки в челото на класирането си, е издънка. След това обаче швабите много бързо се реабилитираха и записаха победа макар и над Унион Берлин за купата на Германия. Така, оправиха си настроението веднага, докато Хайденхайм загуби за купата, отпадна от Борусия Мьонхенгладбах. За първенство Хайденхайм се представя слабо, не сме и очаквали нещо кой знае какво. Три поредни загуби, общо 4 в последните 5 мача, но забележете, в 7 от 9 си мача Хайденхайм се разписа от началото на сезона и това ме кара да ви предложа голове в този двубой. Реал Мадрид срещу Райо Валекано. Реал Мадрид си постигна победата в Ел Класико, къде с индивидуални качества, избухване и така нататък, но Реал Мадрид е лидер в класирането и е с повишено самочувствие, настроение и всичко. Райо обаче 7 поредни мача без загуба, макар и да се намира на не чак толкова високо място в класирането, с оглед тези 7 мача без поражение, защото от тези 7 мача 5 завършиха наравно и само 2 победи, но това за мен е добър ход, добро начало на сезона и много по-спокойно пребиваване в елита за разлика от други години. Едно първо по време крайен резултат се спира мат, защото смятам, че тук домакините ще спечелят убедително.
Вилерал посреща Атлетик Билбао в Испанската ла Лига в неделя. Този матч го окачествявам като троен. Макар, че смятам домакините по-скоро за в ролята на фаворити, т.е. да изключат двойката. Имайте предвид, че и двата състава, погледнах, имат немалко контузени състезатели, особено така голям е броя на тези в Билбао, така че моля ви, проверете какво се случва в така, поне в часовете или в предишния ден, преди да залагате за този двубой. Тук ще играя 1 хикс и под 3,5 гол, изключвам двойката. В Вилереал се играе трудно, така че това е от мен. Неделя 7 мача в моята права колонка. Уточнявам тук, че може да не ги играете всички. Изберете си част от тях. А ако излязат и 7-те, направо ще бъдем царе. Валенсия, Гранада, 1 в Испания. Лион, Мец, 1. А след като Аякс затърна на последно място в Нидерландия, Базел е последен в Швейцария и Лион е последен във Франция. Няма победа още от началото на сезона. Фаро Констанца, Ботушани, 1 в Румъния. Тромсю, Стромс, Готсет, 1 в Норвегия. Задължителна победа за Тромсю, който гони лидера Бодио Глимт, макар и при 4 оставащи кръга, все пак домакините трябва да спечелят. Шльонска, Вроцлав срещу ЛКС, Лоц, 1 в Полша. Първия срещу последния и тук единицата около 1,75. Раков, Честохова, Загленбе, Любин, още една единица в Полша. Шампионите имат колебания. В последните два матча, мисля си, че не спечелиха, но тук ще го направят. И Хекен Малмю, 2. Там е страшно в Швеция. Само погледнете класирането. Предпоследен кръг е. Успех!